Аз искам да ви задам няколко въпрос. Добре ли работи и доволни ли сте от съдебната система? Добре ли работи качествено, бързо, любезно държавната администрация? Ще правят грешки. Получихте ли помощ, когато се обърнахте към омбудсмана, вече нямаме от месеци такъв, но някой да направи нещо? Добре ли работи омбудсмана? Видяхте ли президента, който някога беше тук и дигаше юмрук, да направи нещо, за да промени ситуацията? Не работят добре държавните институции. За да бъдат подобрени, трябва да работи добре политическата класа, политиците. Добре ли работят политиците? Представляват ли ни добре? И сега, на никой протест не бива да назетяваме някого, да му търсим прекалено много сметка, да го гоним. Но, къде са политиците онези, които бяха миналата седмица с нас, предизборна кампания с вас и които бяха недоволни от Илко, говориха за купуване на гласове? Днес тук ли са? Виждате ли ги? Няма ги, защото те говорят за купуване на гласове за Певски, за Борисов, за Доган, за Радев, за някой друг, само конюнктурно, но не и когато се конституира парламента, изберат ги, станат част от властта. Така ли ще продължаваме? Така ли? Разберете, на площадите сме да търсим сметка на политиците. И първото нещо, от което трябва да започнем, е това, че изпълнителната власт, Народното събрание, политическото представителство трябва да се конституира честно. Честно означава с изборни правила, които го гарантират, с институции, които преследват купуването на гласове не само една седмица преди изборите, през цялото време между изборите, през цялото време. Това не се случва. И тогава дадохте ли си гласовете онзи ден на изборите така, че днеска да сте доволни? Дадохте ли ги? Дадохте ги. Представени ли сте обаче в парламента от тези, които са в Народното събрание? Къде са тогава тези шампиони по преференции? Четем ги там. И Божанов, и Белобрадова, и от другите политически партии. Къде са? Защо не са тук? И питам, вижте, ще кажа, че правят много, работят по много въпроси. Няма причина да не са сред гражданите на протестите, да ги слушат, да говорят, да обещават, да дават срокове, да изпълняват. Защо ги няма? Стават изведнъж много велики. Костюмчетата лъскави, служебните коли лъскави, Народното събрание на сините удобни столчета и гласа на гражданите изведнъж не достига до тях. Говори всеки път едно и също. Научете политиците, а те ще се научат не доброволно, а с гнева ни, с мнозинството, с нашето изискване систематично. За това трябва и право на поец. Трябва не протест преди изборите, а протести множество след това. Трябва да сте взискателни и да не позволите като раде и като други да ядат протестите. И когато ви лъжат, дръжте им сметка на тия хора. И както ако някой влезе в дома ви и го заварите, ще го пребиете, така и тея, където ви лъжат, и заплювайте поне в лицата, ако продължат да го правят. Няма политик, няма държавен служител, който да му давате заплата и да не го контролирате и той да си върши работата. Противоестествено е, единици са хората, които са дават ежедневно и правят усилия. Не ги ли контролираме, не им ли изискваме, не пускаме ли жалби, сигнали, протести, каквото се сетите, няма да стане. И сега, Жоро ви казва, ние пускаме жалби, ще обжалваме, стига да се намери кандидат, депутат, да се подпише и тези избори. Но когато сме 10, 20, 50, 100, не става. Вие само тук на този площад, ако се активизирате,
ще стане лавината, знаете. Не са си представяли тези мързеливци, че ние можем да ги заринем с нашата енергия гражданска и да ги запалим. Ще работя. И сега, понеже че, отправяме упреци към Радев. Потениште, така е. Отправяме, забравяме или пък отправяме упреци към посолството американско. Няма нито едно посолство. Руско, американско, английско, израелско, каквото се сетите, което да се грижи за нашите интереси. Всичко се пречупва през техния интерес. Не ги винете, че те гонят своя интерес. За това ние изискваме от нашите политици да отстояват нашия интерес. Изискваме да търсят сметка на Радев, на руското посолство, на американското. Натресоха ни Пеевски, сложиха му клеймо Магнитски и никога нито един политик на високо ниво систематично не изисква от американските ни партньори, от великобританските ни партньори, не изисква да разкажат, абе, тоя човек, защо е в Магнитски? Защо позволява да стане втора политическа сила? Защото ДПС обединени са вътре. Ще ни кажат, не ви се меси във вътрешните работи. Не ни се месете във вътрешните работи, но ни помагайте и ако се държите партньорски, ще ни дадете информация. На нас, гражданите, защото прокуратурата, МВР, Радев, Народно събрание не ги интересува. Те гледат своя рахат, гледат да са в институциите, да ядат, да разпределят ресурси и да не слушат нас. Добри са тротуарите ли ни? Добро ни е здравеопазването ли? Образованието ли ни се подобри? Магистралите ли ни са добри? Съдебната система, омързелена, но хранена, неработеща дело. Вижте, всеки от вас знае, за Холанда са ви глобили, съдебната система не може да ви приключи делото за една година. Една година за нещо, дето се решава за 3 седмици. Когато ви нападат улицата или ви оберат жилището, МВР добре ли работи? Идват едни, които почват да ви говорят, бе то нищо няма да стане. Ма що се занимавате? Ма не ни затрупвайте с сигнали. Ходите при район, в районните управления, забелязвате ли каква мизерия е там? Защо? Институция, която не може да осигури бюра, стени, балатон, дет се казва като хората, респект ли буди у нас? Заслужава ли уважението ни? Купиха им на тия хора, и там по полицаите, БМВ-та, лъскави коли. Защо? Това не са, това са опаковки. Нищичко не е променено. Затова давайте да се събираме повече и повече. Мотивирайте си хората и по-често. Мотивирайте приятелите си. Нека идват. Нека спорим. Нека си изказват. Нека говорим за каквото и да е, но нека се държим заедно, защото е ясно, че вие тук на улицата не сте уядени предатели, не ползвате държавните ресурси по начина, по който го прави политическата класа. Политици, които не могат да застават сред нас всеки път, когато имаме нужда. А това означава 5500 граждани, когато има, да са тук сред нас, които не могат да ни гледат в очите, които не могат да дават обяснения защо правят едно или друго. Това са предатели. Всички, за съжаление, които пратихме в парламента, страдат от самозабравяне, от интерес да са на суфрата, да са с Пеевски, или с Борисов, или с Дуган, или с който и да е. Виждате, ощетени днеска чувам, че имало тук от величие хора. Ама вчера не ви чух да плачете срещу изборния процес, срещу купуването на гласове. Днес, когато сте ощетени, евентуално сте тук. Отзад видях онзи безобразник, Джамбаски. Тушил наш и се преродил. Но вижте, всеки има право да се промени, но политиците, които са ни лъгали и крали, бошковци и прочие и прочие, в далаверите могат да се променят по един начин. Като излезят, дадат информация от кухнята, дадат вътрешна информация, разкажат за злоупотребите, дадат указателства и си понесат отговорността. Само това заслужават тези хора. Да ни се прилепят и да ни отцапват протестите не става. Затова, хей,
или говорете, или дайте доказателства, уважаеми, които сте били на суфрата и стояли с черпаците, или просто не сте едни от нас. Но ние имаме нужда от всеки некомпрометиран човек. Затова идвайте, моля ви, говорете, борете се по-простичко, отколкото си мислим, да знаете, тези са слабаци, завършвам с това. Няма нещо, в което да съм поставил държавна институция под натиск. С сигнали, жалби, с десетки искания и държавните институции да не са се пречупили под натиска на един обикновен адвокат. Щом аз мога да напиша 50 жалби, вие можете да напишете 5000. И те ще се огъна. Обещавам. Благодаря.